Здравейте, гайс! Let's go! Just! Let's go! Let's go! Let's go! Guys, днес ще играем Train. О май гад, толкова е красиво, бе. Толкова е красиво, о. 119 FPS, мале тая игра. Развалиха ми играта. Мале. Guys, не съм бил в YouTube това време, не съм качвал. Това ми е първото видео от много време, защото ме издърваха от правителството, защото раздавам наркотици на малки деца и затова ме издърва. И по това време, което ме издърваха, решиха да направят Train и решиха да направят нови мапове. Hi guys. Върнаха Train, брат. Върнаха Train. Yes! Please kick him. Please. No! Please have fun, guys. No! Добре, майка ми умряла шиба. Колко му обижи колко му, брат, аз казах на мен нещо да кик... Please kick him, please. Майка ми умряла, бе. Брат, аз съм най-лудия на играта. Аз съм най-добрия на CS и мен ще ма кикнете, майка ми умряла шиба. Ще ма кикнеш в CS, педерас. Да, буквално. Кой съм направил? Какво съм направил? Майко шиба. Да, даже първата секунда в CS, брат. Буквално, даже рунда не беше пошъл. Даже... Ей, гайс, ще се върна обратно, когато имам игра, брат. Гайс, let's go! Намерихме игра, брат. И 2 секунди ми отне. Защо? Защото Train. Hi guys. Please don't kick me because the first round didn't even start. And bro, what? Oh my god. First round didn't even start last game and I got kicked. What the cup? I go full tryhard. Те ще ме знаят колко съм добър на играта, но аз ще им покажа като изкерия, докато им. Брат, какъв е финса на този мап? Мале! Значи гайс, този мап има малко голям апдейт. Сега провалиха FPS на всички, ако компютъра ви върви на 2 FPS, CS ще гръмне, брат. Ще гръмне компютъра от CS, брат, майка му ще ебат. Той ни дефюза ли е? Yes! Double kill! Let's go! What you say, man? What you say? Ce super. What the crap? Ще си оправя колата, бе. Чхитвам uncle статус, буквално. О, май, бе, толкова е къси. О,
OMG, CS2, OMG, Train, OMG, ги. Къде си, педера? Мале! Аз тук трябва да трайхардвам, защото имам ранг. Трябва ми ранг. Ако спадна глобал, съм... Майка чалмина! Мале! Come on man, I believe in you. We can do it. Don't take! Oh, the fusion. It's going to explode! Yes! Yes! Let's go! Let's go! Niye çözmedin salak? Yani çözemem, vurmak çalışılamam. Boy, what you say? Shut up. Can you speak him, want man? Legend. And want, please? That Michael Shiba tells us. Michael Shiba. Sandıktan hadi girelim içeri. Date както мучат. Тие. Почурка. Мазер, аз съм сотен, ред. Фланк. Това не е честно. Да е бавим работа игра, брат. Damage prediction. Orada solda var ya bir tane kamyon. Predict, body shot, predict. Какво е ти, бе? Hemen soldaki kamyon. Рейдър Х... Hemen soldaki. Буби. Те ми развалиха цес. Какво са направили? Bravo be. I fear no man. Ah be. Чая направя нормален кросхер, брат. Let's go. Мале, ни кери, бе. Аз кери играта, бе. Отседни я. Да. Да, бай, моите тиммейтове, брат, не ми даваш контент, не ми даваш нищо, говориш като педерас. Шибам ги. Let's go, аз съм най-добър на CS. Къде си, бе? Да, той бе! Да включи ли Damage Prediction? Какво прави Damage Prediction? О, виж, cancel на 4 damage. Като стигнах на ладера, бум, аз съм богат. Да, бе. План? План бомб, please! Майка ви умряла. О, аз мога скача. Тридено. Добро. Провалиха трен. He's here. Какво? Има Thunder! Kaç bence oradan? Patlarsın. Брат! Колко е ти? Ти стара трейна, брат! Мале! Само истинските OG-та ще си го спомнят. Само истинските OG-та ще си спомнят, че в Fortnite можеш да правиш дъбъл помп. Само истинските OG-та могат да си спомнят. В Fortnite че мога да правиш дъбъл помп, брат. Те новите играчи даже не знаят какви бяха стратегиите в тази игра, бе. Where? Güzel silahını sat. Time out! Чай сега. А тук е модерно вече, да еба.
Да, тук А вече. дома леко? То скоро е! Да. Да, тема. Аз ще слушам каквото си дал. Какво? Иначе много харесва да живе това мабничета, няма ви лъжа. Сега, нали, смисъл, водата на реалистично изглежда, много харесва това апдейт, ние харесвам косата прави сега по хорницата, няма нищо лошо. О, билет. Аз си вземам билет за хуяви. Стоп. Стоп. Гледай, сега отиваме на кучето. А то на мене ми хват. Нещата... Какво е ли? One more! Land me. Да еба, наш, да еба, какво? Има лик, тъй като БМВ-то има лик, какво? БМВ в CS, какво? Не знаеш, че има такова ли? Давайте наши, аз вярвам. Ако ги бием на 0 ще бъде много забавно, но не си мисля, че ще. Найс. Нашия не може да играе, бе. Вижте, гайс, искам да имам много добър ранг като това мап, защото това е любимия мап в CS, играл съм точно 2 пъти и много ми харесва, нали, най-играния мап е в CS и много ми харесва и много добър и колкото повече време минава, май толкова по-добър почва да ми върви и нещо се ебавам, бе, нещо имам. Капките колко бързо изсъхват. Те май изобщо не изсъхват, да, да. Гледах си оръжието, бате, зато и се не можа да ти го убия това, бе, да се ебал черно. Be clear, go be! Важна е комуникацията. Тук има ладър. Не знаех, че има ладър. Чакай, ще направим един фланг около света. Виж тая като. Направих го строеше на 2 цента. Ооо. Голф? Голф? О, колко е мокро, брат. Мокрото ака, брат. Мокрото ака. Аз правя жените мокри. О, мага, нашия не става, брат. Нашия не става. Как ще направя 3 кила, ще го изкеля рунда, той пича няма много да... Ти не е честно. Ти не е честно. Тук трябва... Тук е, брат, в CS трябва да направи тук матч рейндж да пиши, брат. Тук да пиши матч рейндж. Тук да пиши къв ранг. Също къв ранг играш. О, флаш. Но тук не искам да падам, брат. Да, виж го нашия тост труполи скача, дета е бал, брат. Дета е. И пак го убих, мале. О, видяхте ли, бъди хопа. О, мале. О,
Мале. Да се бав добре, брат. Да се бав добре. Ти ще ми новия мап, брат. Ой, да те. Би. Найс. О, мале. Вижте, това можеше миналото да вместо на кикнат да има такъв човек в отбор, ама не, брат. Не, дето аз керя, виж, дето аз керя. Ама не. Решава да са гей. Лазби. Решават да са гей. И решават да са педерас. И решават да му кикнат. Защото не разбират колко съм любен, брат. Не разбират просто колко много съм изградил. Често казал, може да сме сигурен, но може да сме гола елит. Никой не знае. Защото като гледам и нямам гранати, никой не ползва гранати, сигурно... Да, гълза, който виж. Да сме малко плановете. Ооо, кой ще е да пеем? Да, брат, майка ти умря, сега не мога да видим него. Виж! Сега е въкъл! Ти го виж нашия говори на някакъв смислен език. Да те е бав гъз. One side, one connector. Той трябва да е. Се заведе ми. Нашия са бит 2 патрона. Седи на едно на... Ние се усилвар сме. Наша включва чита. Наша може да е включва чита. Ben direkt anladım ki. Dibinden sıkıldım. Ооо, да те ба, шибонги. Добре, това ме харесва. Използвай си лоу-хака. Да реши къде са. И сега ще отиде да... Нека да видим какъв кой ще прави. Или дали може да изобщо да го направи. Защо? Да, Maybe small bomb. Ти са гениалните стратегии. Това не е бомбата! Купеш! Мале! He has 13 ammo, man. Enough ammo, enough. Скри се, бе. Какво пеше? Мале да те. Да те еба. Бомб. Бомб. Пиша мисля ми вика бомб. Да те еба. Най! Мале. Нашия как го почна да направи, не знам, брат. Да го еба вързан. Кипълзайте земля. За това беше използвам лицензите, то който ми после ме каза, после ме съвет. 130 FPS, са отдаци заради това беше, ако бях някакъв нормален мап, досяга имам 200-300. Развалиха я. Развалиха всичко, бе. Върнете ми, бе. Хубаво, че от камък. Какво? Behind up. Какво? Мале. Брат, какъв е този тайминг? Брат, с нов мап и ми има такъв тайминг, дето може и пича да пуши от най-добрия спам да отиде да пуши да не отиде за брат. Да е бат и вътре ще бъде. Ти да е често, брат, 0 геймплей по 7-2 рунда. О, мага. Oradan gelecek. Може и другия рунд. И другия рунд, не. Другия рунд, не му чета за брат. Сграме ръцете. Заграме. Хуя. Заграме.
Се Silah чуда. lazım mı? Evet, para var. Are you from Turkey? Yes. Merhaba. Merhaba. You from? I'm from Bulgarian. But I know Ruspuchuju. What does that mean? Ali hocam şey bomba sende dikkat et. Ayrı tutma. What? Bana bize küfür ediyor. Толкова ми приказва. То да не знае. Мале! One from Pop Dog, he pushed to be... Брат, ти не е честно. Double peak, брат. Те се съберат двама, трима, да умрят много, защото са много ръце. Ти не е честно. Connector 1. А ти конектор се е водил. Виж го, да виж го, пича си мисли, че играе световна война, трета дата. Мале! Мале! Нищо, гаврам го, това мап е сити сайт, Мале, много вежде! Ya çok fazla yer var ha gelebilecek. Нищо, тук ще трябва да направим коч, ще трябва да направим най-лудите килове в CS. Що да ми трябва? Това пише, ще си прави чита, брат. И аз все още съм И аз все още съм Аз все още съм с най-много дълни, с най-много килове. Защо? Защото Кеве е шибаната игра, защото Кеве е шибана отбор, защото съм най-добре за майка ви шиба. О, ма брат, тук нещата са мокри, брат. Виж, дигам, става мокър, брат. Става мокър, момче. О, виж сянката, брат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Да, 5128 пиксел. Готово за бой. Знаеш колко цяло тук. Не знам. Кой направи това мап, брат? Кой направи това мап? Кой го направи? Кой? Виж това включи шитвете. Да, тая баба. Да, тая. Виж последен рунд. Те вършат рундите, но ние ще спаем. Спаем братите ми. Ще спаем. Ще вземем един рунд. Ще кошим набързо. И само то те правят много интересен пуш. Виж, то не може да се види долу да ни пушват. Не може си ги брат. Защо си ги? О, реакциите ми в CS. Направо не мога. Направо най-голямото ми. Конектор. Мале, хубаво, че мой най-добре на играта. Виж, тук има геймплей, така че... Гледам го. Конектор. Мале! Сега знаем къде е. Ще хвърлим смок, къде изолираме Енго. Даже не знам за кого го хвърлих. Ще хвърлим мей тука. Защото сме ги... Ще се качим, защото той няма го уча. Знаем, че е конектор. Хвърлим един флаш. Ой, мале, ти беше най-лоша флаша в историята, мале! Виж, ние го бейхваме. Знаех си, ще пуши! Знаех си! Let's go! Добре. Това бежало. Az daha zor böyle.
Ve savunmak daha zor. Savunma zor, evet. Çok fazla yer var. Да, те пише колорето, да. Какъв е този измислен език, бе? Давай, малко. Тук е далеч и тече добре за USB. Много добре за USB момчета. Сега научи малко. Да научи малко от тази игра. И те пушват. Гей. Давай, брат, давай, бабка, зове. Той е бати гейски, ама брат. Привалиха го какво? Оле! Айде, наша да го бъде тема. Да, тема. О! О! Айде, подар да идва. Да, ба. Бах ти го. Какво? Читър. Читър. Как е близо на турски, бе? Как? Някой да ме бе. Нищо. Пошли момчета, пошли стане, ще не стане там, нещо. Малко там ще кошим. Бе, не стай толкова бекджения. И сега. Те решиха тук, което означава, че ще играем малко. О, тук не ми хареса. О, те мазаят. Пилим тук малко. Да се приближим до кавъра. То все още... Как ти беше главата? О, трикшот, виж как го върти, мале. И въртя се тук с оръжието, Нечето и много яко е. Бомба и казвам в катта. Пазиме бомба, това ми харесва. Имаме 500 IQ. Отбора ми не са чак толкова с голям сокъл. Бачите да същината, не? Топа. Не пише. Сега ще рънт малко повече от трите зони. Ще ходим там и ще го ебем. Ще видите как се справя сега, как ще научи на играта. Назад се обръщаме. Не, той е най-вързания гей. Ти не е честно. Това не е честно. Да, то е за... Това е. Тук ще седи камерата. A-side. Бомбей. Това план, това е моят летинка да ви такова, брат. Да те дава сопа. Може ще спреш план всичко, брат, ма сопни, бе. Може да игре. Ма верно да не има нещо, бе, брат. Какво биш ти? Защо коси хеля ми се мърда нагоре надолу, бе, брат? Защо ходи ти? Да, соп. Нищо. Така попиш. Това беше тя го бъде. Ата! Седим тук и ще контролирам малко мапа. A-side. Те да не се бават с мен. Ще вземем малко място. Така май ме лъжат.
Ще държим малко. Тук е много добра позиция, смисъл. Те няма знае. Не ме очаква. One red, A side. Ще пикни тук. Очаква. Играем около смолка. Е, зада. Ото той балъм газа бе брат, защо пигнал там да той бав? Гей. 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 Мисля се за 300 IQ. Мисля. Но той чит, той е педера. Колко ли да? Арганайде herhalde. Те взеха 3 и взехме един мале. Çekil yer var mı? Виж. 1, 3. 1, 3. 1. Ще го кочим. Също ще го кочим. Ще сгубим. Или няма го загубим. Ще спечелим. Или няма спечелим. Ще сме равни. Кой знае, може да вземем 2 рунда. Може да вземем 3. Никога не трябва да се прекалено сигурен в тази игра. A. Ай, ти е добро място за контакт-терорист. Ти е много добро място. Аре, Дигъл, спре са бе. Ya kalır adam. Навока, майка ти жена! Трипъл кил да те е бавам да се. Краката ми, краката ми страни, да те е бавам влиза. Той се включва чит. Той иска победата да е негова брат. Да те е бавам. Bizim niye? Но аз не мога да сложа камерата на хубаво място, брат. Виж, той ще падне. Ya hep B yaptılar şimdi. Hep A yaptılar. Е така. Olay onlar aldı. Добре. Маля, аз все още съм най-високия, брат. Пока аз нищо не правя целия рунд. Брат, смятай, брат, смятай. Смятай. Бати ги. Тая камера ще се сложа на чурата. Вижда се. Вижда се. Ще трябва да се вижда. Брат, става ми скучно вече. Birinci bir ihtiyaç iki tane isim. Ще тогава си малко Ben de diyorum hep aynı kişiye diyorum. Birinciyle? О, мага, реклама ли е? Stone Age has begun a large-scale Te military babası. online action game Warframe. Да, знам, че са най-добре. İsimleri baksana. Ама тут тяхната игра е свършила. Zaten. Nasıl Paris? Да гледате малко. 4K. İnşallah adamları gelmez. Всичко за моите зрители, най-високото качество. Най-високото качество в играта, брат. Geldi ya şerefsiz. И пак назад на дубито ми. Да е ба. Ben şuradan gideceğim. Yok o kadar B'ye gittim. 3 секунди ли? Bu sefer B geldi. Мали. Ой! Ти беше на вас, не си мислех, че ще толкова. Да те ба. Тумор. Бомпайви. Вижте, взех инфото. Взех кила. Това е всичко, дето трябва да направиш, за да спечелиш. Защото даже ако имаш един кил, ако твоето направи един кил, печелиш ли, разбираш. Нашия на фланг. Найс. О, май гад, че 3 срещу 1 е, брат.
Къде за мен куча? 3 кişi vurdu zaten. Къде за мен скил? Къде за мен чит? Кажи ми. Вижте гулят. Вижте опет раз. Той ги и тука. Той ги и тука. Alırsa Вече направо не знам кой ще ми правя. Виж. 1030 час. Ги. sol. Ги. Да те е бала все. Вижте игра бал. Игра бал. Тето не са 5 стак? Да, 5 стак ще пребавим. С 5 стак обичате мъже. 5 минут olmuş daha. Да, сте чарове, спред да спайте на богати в Silver. Моля ви се. Ай ще ги кажа малко с снайпер. Малко. Тук ще взема флаш и нейд. Защото ако да флашна на пика и после ако ме пушна, ще хвана един нейд. То е перфектно. Мале, как са той ще пикне близо. Какво? Чакай. Предиктва им всичко. Но то ти е за анимации, бе. Кой ти, бе? Като имам високо пинг не е активно. Аз имам 20. Какво е? Той си бички. Бати ги. О, нипче. Не. Чакай. Доказвам голяма дума вече учат. Нашия друг брат. Какво? Hele şu şöyle aldık ya. Добре, това ми харесва от нашия отбор, много ми харесва това от нашия отбор. Още един път да видим какво ще стане. Шай не аре дефюз кит. Ама не флаш, аре флаш тогава. Една флаш ти няма нищо. Ето има един от любимите инспектори. На флаша, брат, сега гледай какво флаш направя. Той ще им пикне далече. Какво е тия, брат? Айви винаги смолко моли, бомб, гранат, флаш, пик, джамп, моли, скер. Винаги, чувствам се като голем. Bu nasıl vuruşlar? Виж, аз вече топа, брат, топа вече не отнемам на твинеч. Момчета, може да имам крейзи дроп. Но никой не знае. Чакай да я ситуация. Собствена играта. Добър си на играта. Собствена играта. Коч, молец. Какво? Къде е фото? Къде е трипля? Къде е скила? Майка ти умря. Брат, но точно се чува от майката, брат. Чуваме си малко пишка. Вижте, трябва някакъв контрол над мапа. Вижте, Бъто е наблизо за това, ще отидем на Б и ще пушим. Ще пушим наблизо, ще пушим от тука. Ще направим там един-два кила. Ще имаме майката. Хвърлиха флаш, очаквам пуш. Майка ти умря. Следва. Хубаво, че съм най-добре. Помпа. Това ми хареса. Тук сме отблизо. Hadi oradan geliyorlar. Sağında. 3-2-1. Oraya geldi aynen. Няма никой. АК. Апгрейд, безплатен. Лесен. Тук много яко е. Много яко място. Тук може да е беше яко. Ейте. Какво стана? Niye skopu kapatıyorsun ya? Не ти за кой крещет. Geliyor dedi. Ne kadar süre kaldı?
Ben orada bir sola bakmaya niyetim vardı. Dedim bir genel Майка ти умряла, бе, тихо бе, педерас! Abi Şey bir zaman sattınız oyunu ya, olamaz. sattınız ya. Да, да, бе. boş şuna bakıyorsun. Стига си говорил на език, който не говоря. Стига си говорил на език, който не говоря. Педера. Майка ти шибу. Е така се играе с скоп, защото далеч. Açtı Sen toplamı ne yaptın? Трябва да се успокои малко. Представи си, че спечеля пистола рунда и сте във втория рунда сега. И си стал с най-лошо оръжие. Чакай, тук малко ще играем отблизо. Наша рунда, добре, знаем къде ще дойде, знаем къде ще дойде. Tam orada bekliyor Kadir. Майка ти умря. Ей. Tam solda. One B side. Tam sola dönünce. Açmış şerefsiz. Бомбей. Май. Къде е Solda mı бомбата? acaba? Bizim adam Бомбата да ни успомня! Да ни успомня! Беше на бекил! Yes! Yes! О, купища, бе! Да. Брат, аз не знам дали чувам стъпки, брат, дали чувам мапа. Да е бай гейския мап. Аз исках и другите мапове да играем, ама изглеждаше само трейн. Защото трейн, брат, в смисъл, тато е най-лудия мап. Това е най-добрия мап. Но това последния вижте го, той е педераса. Може да кочне. Това не ми харесва. Но ще има 62 пинг. Има 62 пинг, пък нашите имат 77-59, това е много зле. Това е много зле за нас. Изглежда, че ще се Какво? Точно как го казах. Нищо няма да казвам повече. Виж, нашия няма да коши. Виж, ти го казах, защото това е психологията на Бълно. Yes! Като казвам нещо, не става. Ето, като казвам нещо, дет няма да се това става. Разбрахте ми. Разбрахте ми. Разбрахте всичко. Само един момент. Само един момчета. Един се раздележда да направим 2 кила поне. 2 кила поне. 2 кила. Защото аз го умре един път по-малко или трябва да 4. Да. Вижте. Ще взема смолък. Ето е плана. Дай ми редкия инспект. Ще ли сработи плана. Добре, няма да сработи. Те, че ще хвърля смолък. Те ще спадат тук с дигъла. Ще си мисля, че ще му целят мач направи тъй. И сега ще пикна тук и позицията вече е моя. Един кил. Може да ми дойдем в зале. Тече, марквам. 4 също. Бомбей! I think he's dead. Вижте. Това е достатъчно импакт. Да, тук. Майка ти. Дадоха му найф килове. И вече знае, че един е по-блок. Край. Не го печелим. Губим го. Не го печелим. Лев! Казах ви, давай, банят, слушал. Добре. You have money. Наша се новото мали! Седи на място с мали, брат! Научи са как да играеш играта, бе, педерас. Вижте. Знам, че снайпера не ми е оръжието, но аз вярвам в което умение е достатъчно.
Брат, какви са тези ладери, бе? Какви са тези ладери, бе? Защо не разделих играта, бе? Ох! Добре, знаем, че няма акалка, бе. Добре. Оп. Two B, I think. Arkadaş. Male de bana. Güzel. 1'e 2 sene. Alamaz. Just say bomb. Vallahi. Bombayı kurmamış. Bence çıkma yukarı. Мале, момчета. Това ще е близо. Но аз усещам. He's gonna Aa müdür benim. ladder. Acele etme, yakın silah var. Не, те му правят психологията, че ще отиде... той отиде, ясно е. Sessiz. Това е на малко, но нашия има... Нашия има ли умението? Ще може ли да го направи? Вей, слушалки! Really, Nigo? Найс! Спечелихме играта! Чакай, Sesi çok duymuyor Çakal. musun? Çok net bir sesti. чакай. Спечелихме играта! Thanks for game, guys! Yes! Спечелихме! Çok net ses ver. Това се. Спечелихме играта! Мале! Победата ми! Победа! Момчета, това беше трейн. Това беше всичко трейн. Изкерихме и получихме дроп. О! Добре, кис! Какво? Добре, гейс! Това беше всичко трейн! Това беше всичко от мен! Това беше камбека! Това беше всичко! Това беше камбек! В моята YouTube кариера, в моята игра, в моето умение, във всичко. Пълните хора не вярват в мен. Никой не вярваше в мен, но аз успях! Yes! Добре, чао. Чао, брат. Бай.